Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, стана ясно, че нашата парламентарна група ще подкрепи този Законопроект. Считаме, че той е необходим, изключително необходим и изключително навременен. Уважаеми колеги, съществува тезата, че имаме специални закони, които могат да ни решат проблемите за борбата с тероризма и не е нужно да приемаме този закон. Това е така, обаче, уважаеми колеги, този закон дава възможност за изключително ефективна и качествена координация и субординация, която до момента не съществува. Този закон, уважаеми колеги, дава възможности, които наистина могат да доведат до ефективна борба с тероризма. И аз смятам, че особено възможностите, които се дават на въоръжените сили на Република България, а и на ДАНС включително, те са, както и на военна полиция приехме, и на другите служби, всичко това е от полза за борбата с тероризма. И изключително е важно. Ние приемаме закони, уважаеми колеги, които са за качествена употреба. Няма закон, който да сме приели и който не може да бъде използван и за злоупотреба. Това е така. Наистина е така и това зависи от институциите, които го прилагат. Понеже сме на първо четене, уважаеми колеги, и обсъждаме философията на законопроекта, искам да ви обърна внимание на две неща, които слушаме по медиите и които, за голямо съжаление, са абсолютно неверни, а и от тук, от трибуната на парламента, честно звучат. Едното е, че причината за тероризма във всички европейски страни, а евентуално в България, причината основно е исляма и радикалния ислям в неговото качество. Уважаеми колеги, исляма няма нищо общо с тероризма. Това трябва да стане ясно на всички. Аз съм народен представител, за който гласуват много мюсюлмани от нашия избирателен район. И искам да защитя честта и достоинството им. Уважаеми колеги, аз съм бил на много религиозни мероприятия. И трябва да ви кажа, че основното, което съм чул там в тази посока е, в свещените книги е записано, колкото и несправедливости да ти причинят, никога не причинявай несправедливост. Колкото и страдания да понесеш, никога не причинявай страдания. Това е основна форма на исляма. Възниква въпроса обаче, защо в крайна сметка наистина това се наложи като мислене на обществото? Уважаеми колеги, ако един човек се взриви някъде и причини смъртта на други хора, това, което ще рефлектира в общественото мнение е, че това е един престъпник, криминален рецидивист, човек, който има престъпно поведение. И ефектът ще бъде незначителен. Но ако този човек, уважаеми колеги, преди да се взриви, каже Аллах Акбар, ефектът става страхотен. Примерно, ако това се случи, пази Боже, в България, в Петрич, в Силистра ефектът ще бъде огромен. Или навсякъде. Тия млади хора, които се взривиха в Германия, Франция, те никога не са били в джамия. Те никога не са вярвали в исляма, уважаеми колеги. И това е изключително важно да се знае. И другото, което е, нямат нищо общо бежанците с това, което се случва като тероризъм. Потоците от бежанци, уважаеми колеги, се използват от специалните служби, за да може чрез тях да се вкарат елементи, които самите те не реализират терористични актове, а подготвят терористи в съответните страни. И аз пожелавам тук на нашите служби, специални служби, да стигнат до поръчителите на всичко това, което става. И пази Боже, дано в България да нямаме такива действия. Но имаме потенциална опасност в гетата. Там, където всъщност държавността не съществува и всичко, което става там, няма нищо общо с държавата. И затова, уважаеми колеги, ние трябва много внимателно и да действаме. Изискванията към нашите служби трябва да бъдат изключително високи. Да се диференцират правилно нещата и да стане ясно, че радикалният ислям не е религия, уважаеми колеги. Той е политика. Той е политика от интереси, които нямат нищо общо с демокрацията и с съвременните човешки ценности. И дано този законопроект, който ние ще приемем, и предложенията, които ще бъдат направени, именно да допринесат тая посока.
доведат, както каза тук един мой колега, до обединяване на нацията за борба с тероризма, а не до нейното разделяне, защото това единствено и само ще обслужи тероризма, а няма да доведе до неговото предотвратяване и ликвидиране в неговите основи. Не искам да говоря тук за образованието, за всичко това, което е свързано с интеграция и така нататък. Но пак казвам, всеки паралел с религията е грешен. Тук става въпрос за маргинални елементи, които не обичат държавата, в която живеят, и много лесно се подават на тия внушения, а тия думи им се слагат в устата, за да се генерира допълнителен, мултиплициран ефект от тероризма, омрази, особено държава като нашата, където имаме исторически насложени особености и неща, които могат да ни оставят без бъдеще. Така че аз се надявам всичко това, което ще направим, да бъде в полза на националната сигурност, чрез обединяване на нацията и максимален ефект, чрез това да направим всички български граждани съпричастни на борбата срещу тероризма. И особено общини, други институции, областни управи и така нататък. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Янков.